Днес отново ще сготвим нещо лятно. Този път ще е вегетарианско, но обещавам да е с вкус на барбекю. Днес сме приготвили едни гръцки шишчета с халуми и зеленчуци, гриловани и нашия специален цацики чили хилс дипинг сос. Добре дошли отново в лятната кухня на Chili Hills. Аз съм Сандо Макс, а вие гледате Spice Files. Лято е, топло е, някак си ми е гръцко. Доста месо сготвихме напоследък, те решихме днес да сготвим нещо по-лекичко, нещо вегетарианско. Но обещаваме да е с вкус на барбекю и все така вкусно. Днес ще сготвим едни повлияни от гръцката кухня шишчета с халуми, зеленчуци и нашия специален сос, който ще направим естествено в стилът на Chili Hills. Освен гръцкото сирене халуми, в шишчетата ще включим и следните продукти. Ще сложим 2 вида чери доматки, ще сложим тиквичка, нарязана на жулиени, и червен лук и червена чушка от градината. Специалното в случая ще бъде маринатата, в която ще накиснем всичко преди това. Маринатата включва доста компоненти, но някои от тях ще са балсамико, горчица и естествено нашия пикантен, опушено пикантен лют мед. Отделно ще гриловаме едни морковчета на скарата, които ще карамелизираме, и всичко това ще дойде с един хубав гръцки ръчен хляб, нарязан, направен на циганска баница и нашия дипинг сос. Какво по-хубаво от това за един перфектен летен следобед? Първо, преди да започнем, е хубаво да накиснем дървените шишчета в една кана с вода, за да не загорят после на барбекюто. Започваме с сиреното халуми. Имаме едно 400 грамово парче. Тук мисля да го нарежем на 6 купчета, като реално гоним някакъв такъв размер, така че дори да се разтопи отвън, да е твърдичко отвътре и да не се разпада на шишчето. Взимаме червена чушка, която ще нарежем също на по-едри парчета, за да можем хубаво да си я нанижим на шишчетата. Така, червен лук, горе-долу на някакви ето такива парчета, за да може после да го нижиме. Тиквичка, обелваме си я и тиквичката мисля да направим на едни жулиенчета, които ще навием по интересен начин после на самите шишчета. Не е много дебели, може би около 2-3 мм. Окей, имаме и тиквичката. Какво остана? Имаме чери доматките, които сега ще нанижеме, и пристъпваме към маринатата. Слагаме около 100 мл балсамико, 100 мл хубав екстра върджен зехтин, около 2-3 супени лъжици горчица, кемас, 2 супени лъжици от нашия опушен чипотле лют мед, около 2 щипки риган, 2 щипки прясно накълцана мащерка и от нашата люта сол с хабанеро и лайм и черен пипер на вкус. С готовата смес заливаме нарязаните зеленчуци и разбъркваме добре, като ще ги оставим да се мариноват. Барбекюто е загрято, мятаме шишчета на скарата и се захващаме с цацикито. За случай имаме 3 лъжици кисело мляко, 3 лъжици заквасена сметана и ще сложим 2 лъжици от майонеза, нискокалорична майонеза, лайт версията на Hellmann's. Така че да го направим
Окей, имаме заквасената сметана, слагаме киселото мляко. 2 лъжици ще сложим от майонезата и ще разбъркаме добре цялата тази смес. Окей. И сега ще настържиме една краставица. Така. Ще изтискаме сока на един лайм. И може би ще накълцаме малко от пресния копър. Какво е все пак цацики без копър. Застрояме с малко от нашата хабанеро лайм люта сол. Малко черен пипер. И мисля, че сме готови да сбъркваме цялата тази смес. И се получава едно божествено ухаещо предястие или дипинг сос за нашите хелуми гриловани шишчета. Ей, чакай бе, шишчетата са почти готови. Ще изгорят. Ох, ухаят божествено. Започвам да ги мажа с маринатата, която ми е остана от по-рано. Да ги държиме сочни и ароматни. Окей, шишчетата са ни готови. Хляба ни е изпечен, готови сме за плейпане. Първо ще си нарежем хляба. Ще си го разположим тук. Поръсен е вече с зехтин, но нека малко го освежим още. Поръсим с малко ригънче. Разкош. Редиме си шишчетата. Шишчетата са просто уникални. Ухаят чудесно, изглеждат чудесно и съм сигурен, че са и точно толкова вкусни. Слагаме си нашето така наречено цацики. Но цацикито е уникално, но докато го пробвах, то ми крещеше в ухото и казваше: искам халапеньо лайм хот сос. Така че просто няма как да не му го дам. В последствие ще му добавиме малко, защото просто няма как да му откажем този лукс. Цацикито ни е готово. Слагаме от карамелизираните морковчета, които направихме на скарата. Просто поръсихме с балсамико и малко кафява захар, да получи този златист ефект. И мисля, че едни маслинки са също толкова добри. Воля! Това е нашето предложение за гриловани шишчета Greek Style с Chili Hills Twist. За повече рецепти посетете нашия YouTube канал, следвайте ни в социалните мрежи и обещаваме да бълваме и да не спираме. Това е от мен за сега. Желая ви приятен следобед. Ехаристо!